Здравейте. Ти бе на аското! Няма ръбъска на всеко става. Днес ка сме такъв някаква мизерна кръчма. Кой ще прави? Де да дам? Аз ям. Бараката на майко е вият пъдик. Искам само да покажеш моята стая, но стига толкова стая. Чакай, тук. Не, три звезди хотя, ей! Парад, тук е. Проще ме оставя. Не си го прочетете, че. Лоши ме оставя. Опш, чакай мишката, бягай. Те. Както де, ай, спирам да се ръгай ми. Той е моят привет сервер. Е, моля да чесне сега. Да, бе. Е, сега ще се спрям клипа. Се сейф де го спираш, ей, мангал малък. Я влезу в OBS-а, да не ти пука. Е, сам. Ще я още записвам. А, добре. Извинявам се, човека, който снима този канал, не знае как да си, какво става. Случва се. Заблудени. Случва се. И преди малко почнем, ето къде са останали, че има още 20 мангала. Аз, сървър е мой. Да. А, мълчи бе, ей, мишката ти, бахти. Бахти са както го веде, майки ти скапа на дъв. Те, както де. Пари да се ми този клип. Що се е видял. И те. Ти балфар. И кой е? Тука, тука малко развитие има. Тука се влиза, тука се излиза. На врата, сега ще му сложа. Ваня, врачиня! Купи си, бе. Си купа. Ето тука. А, ете, нищо да не може да влези. Билдър, че не вика с мене. Чак, позорец има, гледай, кочка! Те. Това нещо, май. Тъй, този епизод като цяло е информативен. Да ви кажа, че кандидатурите за този уникален сервер са отворени. Пишете му на ето смешник в скайпа. На мене! На мене! Не в скайпа, под клипа в коментарите. Най-я, пишете му там. Се оговорите някак. Обаче, че не трябва да се губи при кандидатурата, че лошата. Е, той е като цяло. Това са момичета, които искат да играят в сървъра. Сливен съм. Има други клип, по-мой да му види. Някой черна деца падна. Мангалка, някой черна. Как ти е? Ай, той от нас за сай. Ай. Чао, май. Се чуем, брат, се чуем.